пореден път трябва да кажа, че това е личното ми становище, но и в качеството на областен управител, че този паметник трябва да обединява нацията. Крайно време е за това. Не съм съгласна и смятам, че не е редно да бъде част от Шипка Бузлуджа и единия паметник да е способен да качи 100 000 човека на върха, да обедини нацията, а другия непрекъснато да я разделя. Този паметник би могъл да бъде многофункционален. Той си е паметник на архитектурата, очевидно, макар и да не е с точно конкретизиран статут. Така че е крайно време нещата да си дойдат на мястото. Той винаги си е бил дело на българския народ и трябва да си остане в негова полза. Нашата дискусия днес беше точно в тази посока. Да се види по какъв начин ние можем да подпомогнем реконструирането и консервацията на този паметник, защото ние водим тази дискусия от много години и тя е по посока на това, че е крайно време паметника да се съхрани, да се консервира, социализира и да придобие спокоен, при това надежден и сигурен начин за посещение. Това беше нашата основна задача днес. Що се отнася до това, как да бъдем полезни като община, чухте и председателя на Общинския съвет и заместник-председателите, че ние сме готови да изразим желанието на гражданите ни, да помогнем на държавата, да стопанисва този паметник и ако е необходимо, ние ще се включваме и формално с решение на Общинския съвет. Но за нас е важно паметника да бъде консервиран. Смятам, че сега Бузлуджа има шанс повече от когато и да било до сега и съм щастлива, че наистина дискусиите се изнесаха от галериите, университетите и музеите, където ги водихме до сега и се прехвърлиха в държавните и партийните структури. Радвам се, че темата е на дневен ред, защото тя е изключително наголяла, изключително важна, защото паметника не би издържал още много. Мозаичните пана са изключително застрашени, трябва да се действа бързо, трябва бързо да се реши наистина коя е най-успешната формула да се опази паметника, защото той наистина не е просто местно наследство или история, той е история на цялата държава и наистина трябва да бъде такъв, трябва да бъде опазен. Той е една архитектура от световно ниво и трябва да бъде опазен наистина. Конструкцията направихме пръв инженерен оглед и конструкцията под самите мозайки е в изключително тежко състояние и в рамките, не знам дали на месеци или на години, наистина ще се разпадне самата конструкция, което би означавало загуба на всички мозайки. Знаем, че там е над 1000 квадратни метра мозайка, която над 50% в изключително добро състояние си заслужава да се запази. Това е много високо художествено постижение за това време и това е една от причините, преди която трябва да се действа бързо и да се вземат решения.